Здравейте, приятели! Ако сега те първа започвате да се занимавате с купчето на Рубик, искам да ви покажа едно нещо, което може да ви се стори доста интересно. А това е Пикси. И така, приятелчета, виждате едната от страните е наредена напълно. Сега ще ви покажа един ход, който като го повторите 6 пъти, купчето се пренарежда от начало както е било. Хоп! Какво ще кажеш, да? И сега да го повторим по-бавно, за да може да разберете как се прави. Какво ще кажете? Лесна работа. Ето още веднъж, още по-бавно. И на края на видеото ще го пусна и най-бавно вече на забавен кадър. Там вече ще трябва да го научите. Какво ще кажете, а? Готин трик. Ако видеото ви е харесало, ако ви е било интересно, дайте лайк и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави! Пак ще се видим!